Арт и изкуство. Та е страшно скъпа яхта. Това струва над 10 милиона. Тия вътроходните са най-баровските. Добре ги, че те имат двигатели и гаранции. А това какво е рушило? Това какво е рушило? Какво е това? Се върти. Завърти се, за да мога да мина през канала яхтата. А виж на стена как се нарисували. Много красиво. Ако си намерим колата, ще е някакво чудо. Лебедово езеро ли е това сега?